Здравейте! Днес сме тук, за да представим нашия проект, който се казва Помагалница. И преди да ви кажа няколко думи за него, искам само да се представим, за да знаете кои са хората, които стоят зад идеята. Аз се казвам Анна Плющева, докторант съм по градски изследвания в Лондон и работя върху проучване, което е свързано с София и с нейния обществен транспорт. Здравейте, аз се казвам Михайла Маджарова и се занимавам с управление на проекти. В момента сферата, в която работя, с информационните технологии и имам дългогодишен доброволчески опит. Третият член на нашия екип се казва Явор Лъчков. Той не може да бъде тук, защото е във Франкфурт. Той е преподавател в университет там и доктор по психология. Мерси. Как се роди нашата идея? В град София живеят повече от 260 хиляди души над трудоспособна възраст. Някои от възрастните жители на града се чувстват самотни, малоценни, изолирани от обществото. Техният общ дял на възрастните се увеличава в населението на града. И за много от тях риска от влошено качество на живота и влошено здраве в резултат на изолация е повишен. От друга страна, трудоспособното население на София също расте. Младите хора, които работят тук, получават високия жизнен стандарт, от който имат нужда, но това не винаги е достатъчно, за да получи човек пълното удовлетворение, което иска. И все повече от младите жители на София се интересуват да придобият умения и знания за един по-пълноценен, по-устойчив и по-хармоничен начин на живот тук в големия град. И така се роди идеята за нашето решение Помагалница, или The Helper, го преведохме на английски. Помагалница е една платформа, която позволява на най-възрастните жители на София да споделят опита си, като водят съвсем практични занятия и преподават различни умения и занаяти. Те могат да включват плетене, шиене, готвене, сладкарство, печене на хляб, приготвяне на сладко, на лютеница, на кисело зеле, на кисело мляко, още много различни умения. Като курсовете са насочени точно към тези млади жители на града, които търсят по-устойчив и по-пълноценен начин на живот. И целите на тази платформа съответно са две. От една страна предотвратяването на социалната изолация сред възрастното население и от друга страна по-успешно предаване на знания и умения от поколение на поколение. С две думи как си представяме реализацията на това нещо. Помагалницата може да се случва в най-различни части на София, в зависимост от удобството на човека, който преподава, както и от нуждите на съответния курс или семинар. Може да има съвсем отделни самостоятелни семинари, а и продължителни курсове. И след края на всеки урок студентите избират сами дали и колко да заплатят, като събраните суми се разпределят между всички преподаватели, които участват в платформата. През последните няколко дни ние проведохме едно непредставително проучване, като на нашата онлайн анкета отговориха 52 човека за този период от време. Ние сами бяхме изненадани от това как 92% от хората изказват крайно положително мнение и искат да участват като преподаватели или като студенти в помагалницата. Измежду тези 52 отговорили имаше хора от всички възрастови групи, които ние сме се опитали да обхванем. Това, което ви показваме тук, може би не е толкова важно относно отделните умения, които могат да бъдат потенциално включени в продавалницата. Това, което е важно за нас, е отворения въпрос, който ние бяхме оставили и отговорите, които получихме. Те ни изненадаха. И точно отговорите на отворения въпрос ни вдъхновиха да направим едно кратко... на младите как да се класят домашно кисело мляко. Много бих се радвал да науча няколко как да си прави нещо такова. Традиционно и здравословно. Не е чак толкова трудно да можеш да си
да приготвиш неща, които да бъдат полезни за всички. И е хубаво, защото това е дух, съхранен дух. Представям си как отивам на работа сутринта, седя в метрото и плета чорапи за сноуборд. Чорапите, които баба ми плетеше едно време, бяха толкова прекрасни. Много обичам литница. Искам да мога да си направя. Мога да преподавам на младите как да си квасят дома. Това, което само исках да допълня преди да започна клипчето, беше, че чухте гласове на наши приятели, както и на самишленици на идеята. Смятаме, че енергията и вдъхновението, което беше в тези коментари и това, което вие чухте, е основата на помагалницата, когато и ако тя се реализира. Така, малко за евентуалното въздействие. Ние вече ви казахме, че над 260 хиляди души в София са над трудоспособна възраст. Тези от тях, които биха се включили в помагалница, смятаме, че биха се радвали на по-добро самочувствие и по-добра социална интеграция. Множество международни изследвания са показали, че това би намалило риска им от различни заболявания, които са директно свързани с изолацията на възрастните хора. Те са психични, неврологични и други. В по-широк план въздействието върху обществото, като изключим финансовите ползи от по-добро обществено здраве, са един по-задружен град, по-добра интеграция между различните поколения, по-устойчив начин на живот и съхраняване на традиционни знания и умения. За нас е много важно да обърнем внимание на критерия преносимост. Застаряването на населението е едно от основните предизвикателства, което стои пред Европейския съюз и Световната здравна организация. През 2020 година всеки пети жител на Европейския съюз ще бъде над 65 годишна възраст. Това прави този проблем универсален и характерен за всеки един град, независимо къде е той. От друга страна, този феномен хората да търсят, да придобиват умения, които са традиционни, не е български, а е световен в момента. Тоест решението също може да бъде пренесено много лесно. И не на последно място искаме специално да благодарим на проекта People of София за предоставената снимка. Не случайно я видяхте на всеки един от слайдовете. За нас тя е много важна, защото нашето основно желание е всъщност да срещнем двамата герои от снимката. Те да не се размият както става на снимката. И смятаме, че мястото на тази среща е именно помагалницата. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря.